И какво става, пичове? Аз съм Екстази и днес си направих YouTube канал и вече ще снимам клипове. Днес моя първи клип ще е да ви покажа как да си смените курсора, нали, на мишката. Ето видите моя как е син и е по-различен. И ще ви покажа как да си смените самия курсор от един сайт. И ако ще чуете как се оправя, след това ще ви покажа как, ако искате да си го оправите и как да си го смените. Добре, нека да започваме. Начало влизате в Google и в този сайт. Линк ще има долу в описанието. Съм да си го копирам. Добре. Така. Добре, идвате в този сайт и тук пишете, например, да кажем, пишете Minecraft и Enter и тук видите ви са различни. Пример да ще цъкна на това и цъкате Download и като се изтегли, чакате да премести това. Така идвате и си го слагате тук на десктопа, да затваряте страницата след това. Добре. Следващото нещо, което трябва да направите е да се прехвърлите в някаква папка, например, в компютър, откажем диск, в едно и се прехвърляме тук. Виждате? Добре. Сега. Идвате тук на старт менюто и пишете мишка. Така. Ако ви е на английски и самия компютър, пишете маус. Идвате тук на второто и тук. Показалци. И тук цъкате преглед. Ето. Идвате в папката си, чуете, къде сте оставили самата мишка. Добре, нещо я няма. Окей. Да, ако ви я няма, ако е както... Да, супер. Ако е както моята книга, няма да ви има. Но ако е, например, е така, взете само едно се вижда, ето, ще ви има. Така че първо трябва да си го цъкнете и да си го преместите. Да. Например, сега ще ви обясня. Цъкате на тая мишка, да кажем, и идвате на приложи. И ето самата мишка вече е готова, виждате я. И ако искате след това да се я оправите, идвате тук на старт менюто и пишете мишка отново. Идвате на показалци, цъкате преглед и тук ето ви мишките, цъкате стая, приложи и ето мишката ви е оправена вече. Това между другото е много яко да се оправите. Да. Надявам се, че съм ви обяснил как се прави и да, ако е така, можем ли да ударим 10 лайка за начало и да. Аз бях Екстази и до следващия път. Абонирайте се, харесайте и споделете. Чао!